Сагата с булевар България в Русе продължава. Въпреки ангажимента на правителството още миналата година, довършителните работи да приключат скоро, близо 13 месеца по-късно това все още не е направено. Ситуацията стои непроменена, откакто откриха дефекти по булеварда, който беше пуснат в експлоатация незавършен. И до ден днешен съоръжението няма акт 16, за да може да се стопанисва от общината. Фирмата изпълнител пък беше обявена в несъстоятелност, а до нова поръчка така и не се стигна. Сега положението е както в самото начало. Беше изготвен график и трябваше до 30 април да стартира, не, даже 19 март. От 19 март, ето поправяме тук господин Веско Маринов, трябваше да стартират първите работи. Да, първите работи. По незнайни за мен причини този процес се отложи за септември, октомври и ноември. Но убеден съм, че до началото на следващия зимен сезон ремонта ще бъде направен. Ясно е само, че ремонта ще бъде извършен за сметка на средствата, които са заделени по договор като санкция. Подобна е ситуацията с дългоочаквания ремонт на гаровия комплекс, който продължава да потъва. Там бяха направени няколко огледа от експертни комисии, които установиха, че проблемът е свързан с лошата отводнителна система на терена. Както често става, проблемът и тук опира до пари. С моя заповед направихме обследване на състоянието на нещата там и по предложение на сформираната от мен комисия искаме средства от Междуведомствената комисия да направим работен проект, за да започнат укрепителните работи. Друг важен инфраструктурен проект за Русе е реконструкцията на железопътния надлез до Дунав мост по пътя за Силистра. Въпреки, че процедурата е задвижена, сроковете и там не са съвсем ясни. Но в рамките на тази календарна година всичко върви добре, няма никакъв проблем, даже и с тези дълги и тромави процедури, които траят по няколко месеца, знаете, и то, ако не дай Боже, няма, ако дай Боже няма обжалвания, знаете, те са порядъка на около 3 месеца, 3 месеца и нещо, има възможност в рамките на тая календарна година да бъде стартирано строителство и в голямата си част дори завършено. Проектът предвижда и отвояване на пътя, което ще отпуши честите задръствания в района на Дунав мост.